Доста е труден. Труден е героя! Трудно ще го научиш. Не бе, сериозно ти казвам, аз едва го научих. Да, супер труден е. Ида. Да, знам. Колко вече? Мечове, бе. Нали тук имаш и скил point? Това, то Габо много тъп майна и тук ми приказва някакви глупости. Викам, че Габо е тъп. Ми приказва някакви глупости. Не знам, някакви дивотини, мога да разбера. Тодоре, колко меча е то джет? Абе ти казва с Z, бе, бунак. Колко? Ти с тия мечове, бе, Габо, не мога да разберат тия мечове, де да го ти казваш. Ето къде са вдясно, бе. Но си тъбо, това ти е фарма. Не, бе, като свършиш игра, нали имаш една чертичка насам и насам два меча кръстосни. Това е ИП! 6300 е! Кажи е мой! Опа! Кажи! Ама много слаб, че ти казвам. Това се казва ИП, е гало, казва се ИП. Как? Да, аз играя та по средата, принцип. И аз там играм. Да, ма ти слаб. Слушам. И долу ти са там, нагоре, там и надолу там, ти са нагоре се заскрил храстите и вижте, този едно и тук за всяка вижки нападаме. Не, аз бях се качил, ей тук, виж, ей тук и се скри в един храст. Тук няма храсти, бе, бунак, говорете с Габо. Аз съм левел, да нападам. Така, ми да, именно. Така, голям си идиот, бе, Габо, чест ти казвам. Арде! Може! Това Петю ми каза, че изтегля на всеки компютър лига. Кой Петю? На аптекарката. На аптекарката. На библиотекарката? Да. Така ли? Да. Само обаче ще ми кажа паролата на пак. Значи всички папки е еднаква. В смисъл с едната папка си има паролата? Да. Ела, хватни ги, бе! Хватни ги, бе! Той мана, вика, аз искам на Battlefield CS 45, Дамо! Трипа направих! Ясе! Стига, бе! Гало ще изчепа един ръка. Как се ви? What the fuck? Oh my god! Моля да си ми на учебника по математика? Къде? Абе! Оле! Holy shit! Не знам, честно казвам. Правницата ми е долу по математика. Какво? Много ясно. Не бе, той има 1000 различни. Не знам, мисля, че сме отделно правилно. Аз не съм бил сумати време, не знам. То сигурно ще на това. Трябва да проверя.
ние сме... Ага. Ние сме вече на... Аре, трябва да си взема инфинитежа. То айтем, знаеш ли го? Кой? Е този айтем. За инфинити меча ли? Инфинитежа. Знаеш ли го? Аз му викам меч. А знаеш какво прави? Какво? Значи, примерно критикала, ако имаш 200 атак демидж и критикала нали ще е 400. Да. И този айтем ти прави, ако атак демиджа ти е 200, критикала да ти е 600. Ние сме тук. Виж, Да. Аре, убийте ги, бе! Машини, бок! Убийте ги! Мани се, не искам. Оле, това катричката е най-уникалното. Да, бояко във всички. Ого, я отска е. Хайде, мами! Стига е! Не, мечката! Не! Монстра! А та мечка, моля прави монстри. Ко? Мечката, моля прави спид. Спид дали има? Челях на 30 кръв. 30 кръв. Оцеляла съм и на 5. Да, На кушай, бе. Бе, добре. Честно, бем ми чиста. Бейт! Бейтхър! Бейтния, бе, бунак! Гледай какво! За какво ни я бейтнеш? Ай това, ти е това обходи. Слагат са си подвеждите. Да. Къде? Аз тук посака е как са трябва отвеждите. И така. Нямам посака. Оле, ти байта! GG, бихме! Дай си да това. Дай си това вали моя палет, вали толкова си гледам на камера. Добре. Чакай. Добре, снимахме сега.